Odpustka. Urlaub von der Arbeit. Odpustka. Počivka. Počivka. Vakancija sind die Schulferien. Vakancija. Koga imaš odpuska? Wann hast du Urlaub von der Arbeit? Koga imaš odpuska? Oder koga ti je odpuskata? Wann ist dein Urlaub? Koga ti je odpuskata? Пътуване, пътешествие. Beide heißen Reise. Пътуване, пътешествие. Reisen oder fahren heißt пътувам. Аз пътувам. Ти пътуваш. Той пътува. Ние пътуваме. Вие пътувате. Те пътуват. Für abreisen gibt es drei Wörter. Отпътувам, заминавам, тръгвам. Кога заминавате? Oder кога тръгвате? Wann fährt ihr ab? Кога заминавате, кога тръгвате? Излитане. Излитане. Кацане. Ландунг. Кацане. Пристигане. Анкумфт. Пристигане. Как ще пътувате? Oder с какво ще пътувате? Womit oder wie werdet ihr reisen? Как ще пътувате? С какво ще пътувате? С кола. С колата. Mit dem Auto. Mit Zug. Allgemein mit einem Zug, с влак. Oder mit dem Zug, с влака. Mit einem Flugzeug, с самолет. Oder mit dem Flugzeug, с самолета. Mit dem Schiff heißt с кораб. Mit dem Schiff, с кораба. Mit der Fähre, с ферибота. Ist с яхта. Oder на яхта. С автобус. Ода с автобуса. Къде ще почивате през лятото? Ода къде ще почивате това лято? Wo macht ihr diesen Sommer Urlaub? Ще ходим на море. Wir werden ans Meer reisen. Wir werden Urlaub am Meer machen. Ще ходим на море. Отиваме на море. Wir gehen ans Meer. Отиваме на море. Ще ходим в планината. Wir gehen in die Berge. Ще ходим в планината. Езеро, зее. Езеро. Планина, берг. Планини, берге. Езеро, зее. Езера, зеен. Ще ходим в чужбина. Wir gehen ins Ausland. Ще ходим в чужбина.
Къде ще отседнете? Wo werdet ihr übernachten? Къде ще отседнете? На палатка. Wir werden zelten. На палатка. Палатка. Zelt. Палатка. Бунгало. Бунгала. Бунгало. Бунгала. На квартира. На квартира. Свободни квартири. Freizimmer zu vermieten. Свободни квартири. Хижа. Berghütte. Хижа. Хижар. Hüttenwirt. Хижар. Hotel. Hotelli. Резервацията включва, die Buchung inkludiert, 5 нощувки, закуска, обяд, вечеря. Резервацията включва 5 нощувки, закуска, обяд и вечеря. До хотела има, ода в близост до хотела има. В близост до хотела има плаж. Тенис корт. Мини голф. Луна парк. Баскетболно игрище, волейболно игрище и футболно игрище. В близост до хотела има плаж, тенис, мини голф, луна парк, баскетболно игрище и футболно игрище. Приятно прекарване!